Днес влизаме в залата по бразилско жиу-джитсу на Open Mat. Тук възрастни и деца могат да се запознаят с това бойно изкуство, което освен спорта и система за самоотбрана. То се фокусира върху граплинга и играта на земя, но нека разберем по-големите детайли за него от треньорите Тодор Абрашев и Петър Кръстанов. Момчета, как се срещнахте с жиу-джитсото? Къде се преплетоха вашите пътища? Ами аз за първи път видях жиу-джитсо от ММА. Имаше един в миналото много популярен ММА файтер Антонио Родриго Ногера, който видях, че той побеждава в смесените бойни изкуства не с удари, както в бокса и кикбокса, а с ключове. Той събаряше противниците и им правеше ключови на ръцете, на краката, заглушаващи техники. И аз тогава бях много впечатлен, просто не бях виждал такова нещо никога. Всеки обикновен човек, когато за първи път види някак се представи бой, той се представя удари. Удари, ритници, колене, лакти. А той направи нещо, което аз до сега не бях виждал никога. Пепи, а ти как се срещна с жиу-джитсото? Здравейте. Ами при мен е малко по-тривиална историята. Аз бях състезател и все още съм по бойно самбо. И в един момент, когато дигнаха тепиха за профилактика в залата, в която тренирам, най-слабото нещо и най-трудно ми беше да се боря в партер. И те викат, бе, така и така, има едни експерти бразилско жиу-джитсо. Те викат, се борят много в партер, много са добри. Що не вземеш да ходиш да опиташ? Аз викам, аз имам 20 дена сега свободни. И аз да отида да опитам. И отивам аз в залата. И аз тогава бях към 114 кг, така в горе-долу добра физическа форма. И попадам на Тодор Абрашев. Тошко. И започваме да се бориме. Аз 114 кг, добра форма, самочувствие и попадам на урок по математика. Тодор Абрашев ми направи 4-5 триъгълника. Това е едно задушаване специфично с крака. И викам, какво става? Към това е този човек с 40 кг по-лек от мене. Просто ме търкаля, дърпаме из залата. Аз натискам, мисля, че побеждавам. Той ме души. Аз даже ви трябва, викам, трябва да тупам никого. И се влюбих, и лека по лека се запалих и ми се превърна в един от основните спортове. И сега дори в момента съм записал, не сега искам да излива, да имам треньорски профил и да се занимавам само с това от тук натам до края на живота. Как бихте обяснили това бойно изкуство, което е комплекс от система за самозащита, нали? То не е просто бойно изкуство. Как бихте го обяснили на хора, които за първи път го срещат, като самата мен, защото аз за първи път влизам в зала по жиу-джитсо? Да. Ами най-общо бразилското жиу-джитсо е хватовата част от боя. Нали, боя има удари, събаряния, което е борбата, и граплинг, играта на земя, където целта е човек да се позиционира правилно и оттам да направи ключ. Ключ на крака, на ръката или душение. Пепи, ти как би го обяснил на децата, с които работиш? Аз на децата го обяснявам така малко по-приятелската част. Нали? Бразилското жиу-джитсо, то е бразилски спорт в Бразилия. Нали? Хората са така по-казано на английски open and friendly, на нашия български език казвам по-гостоприемни, по-отворени. И самата тренировка протича така много в приятелска атмосфера. Аз съм от тренерите, които така малко, нали, са по-авторитарен тип, нали, така държа се, говоря с по-назидателен тон, нали, създавам някакви отношения за дисциплина, но в същото време ги оставам те да си говорят, да се подбутват, да писукат, играят си, карам ги да се прегръщат, да се уважават един друг. Когато някой е страда, искам другото дете да застане, да се почувства на негово место, да прояви емпатия, да види защо страда, защо му е причинил болка, да знае, че другия път няма. Общо взето искам да го обясня и да им го представя като много приятелски спорт. Прияте да се почувства, че са част от едно семейство. А самата техническата част, на която стигнаме вече при работата с децата, им обяснявам сега. Примерно, ти трябва да го обърнеш, трябва да му седнеш на коремчето, това ти носи точки, така печелиш, трябва да му седиш на гръбчето като раничка, това, нали, не говоря за съвсем малките. И те свикват, че е някакъв такъв забавен спорт, което
общо взето ги поотпуска, нали, когато вече порасна, да могат да правят и по-сложни неща и техники и да стигнат вече до истинското жиу-джитсу, което е повече самоотбрана, повече спорт. Добре, като говорим за жиу-джитсуто, до сега споменавахме как може то да ни развие физически, всъщност то обаче развива нашето стратегическо мислене, нали така? Да. Значи жиу-джитсуто понякога се му казва човешкия шах, шах с телата на тялото. Нали? Както в шаха целта е да предвидиш хода на противника и да предприемеш ходове, които ще го победят, които ще го матират. Така е в жиу-джитсу. Нали? Аз правим една атака, противника реагира по някакъв начин, аз очаквам тази реакция, правя втора, трета техника и който е по-опитен, обикновено печели тази битка. А по какъв начин това стратегическо мислене, този шах с тела е важен за децата? Ами научава ги да когато да свикнат, че когато повтарят нещо и са го заучили добре, могат да го приложат точно в определения момент. Тоест труда им се отплаща много бързо. Полагат някакво усилие, което много скоро по време на борбите и на тренировките започва да дава резултат. Вие наскоро бяхте направили предизвикателство, всъщност не наскоро, имахте граплинг предизвикателство преди време, сега имате open mat предизвикателство, както се казва и вашата академия. Разкажете ни малко за това. Да. Ами аз сега направя нещо интересно, понеже нали, аз вече съм на 43 години и е много трудно да намеря противници при равни условия. Аз пътувам, давам хиляди левове да по някакви европейски първенства, по други държави. Нали, и понеже дори и там ми е трудно да имам много противници, реших да направя едно предизвикателство към всички хора в България и не само, нали, всеки, който иска да го приеме. Нали, за състезателите в тези мастър дивизии, които са над 35, над 40. И го направих така. Нали, по принцип, всяка една категория, тя е на килограми. Нали, има категория 70, 75, 80. И за да направим повече мачове възможни, аз казах, че по-младия състезател дава по 1 килограм предимство на по-възрастния, за да можем да направим максимално много мачове при равни условия. А то подходящо ли е за всички, за мъже, за жени? Еднакво знаем, че повече мъже сякаш се занимават с бойни спортове, но по какъв начин може то да бъде полезно за дамите? Ами, то точно може да каже по-добре. Да. Аз винаги съм казал, че бразилско жиу-джитсу е по-подходящо за жени. И сега по-подходящо за жени? Да. Защото нали, това е бойно изкуство за мъжа без оръжие. Когато един мъж му се налага да влезе някакъв конфликт на улицата или някъде да се защитава, много е вероятно да има оръжие. Ако има един нападател в една тъмна уличка, ние не знаем дали той няма нож, дали няма бухалка, пистолет или нещо друго. Когато една жена и се наложи да се защитава, много по-голям шанс е да няма оръжие. И когато няма оръжие, нали, това е мястото, където бразилското жиу-джитсу вече е най-силно и блести. Тоест, това може да се преведе, разбира се, и на този други език. Вкъщи. Не е задължително на улицата да се случват нещата. Това е, нали, така да кажа, образно една панацея срещу домашно насилие. Нали, една жена, която тренира бразилско жицо от дълги години, нали, тя създава приятелски кръг от хора, които имат самочувствие, които биха й помогнали. Тя изгражда умение да самозащита без оръжие. Всъщност в вашата академия има много детски групи. По да. Какъв начин бразилското жиу-джитсу е важно за децата и за тяхното развитие, не само като спортисти, а изобщо като хора? Ами според мен, първо, всеки спорт е много добър за децата, много важен. Но какво им помага бразилското жиу-джитсу? Ми помагам да придобият едно самочувствие, че могат да се справят в по-екстремна ситуация, както каза Тошко, особено с жените. Ние имаме и много момиченци трениращи. Това самочувствие не е фалшиво, то е истинско самочувствие. Те усещат в един момент, като започнат да тренират повече и придобият някакъв атлетизъм, телата им започват да се движат по определен начин в дадена ситуация. Примерно поставени в трудна ситуация, притиснати към земята, те почват бързо да приемат, да правят нужните движения, за да се измъкнат. И наистина това самочувствие почва да се им лечи, даже и походката започва да им се променя. Погледа започва да им се променя. Другото нещо, което е нали, свързано с насилието при деца, говоря, той при възрастните може би е така, насилието при деца обикновено детето, което е насилника, той не иска да се бие, той иска да набие някого. А когато едно дете има самочувствие и знае, че може да отвърне, насилника го усеща това. Те се кога е насилника, като го погледне в очите, разбира, че е срещнал костели в орех.
И разбира, че ще му бъде трудно и обикновено тогава се започва даже стават приятели. Нали, почва да се присламчва към него, да казва браво, ти си машкар, нали, малко по-големи като станат. Тоест, да. Тук можем да говорим за една увереност, която не е задължително да бъде свързана с бой, да, навън, а по-скоро за начина, по който ти се чувстваш за себе си. Точно. И може би, както се казва, енергията, която ти така излъчваш. На децата им личи, че тренират някакъв боен спорт, личи им, че са уверени. Те в никакъв случай не мога да кажа, че децата, които тренирам аз, са насилници. Напротив, те са по-скоро били, някои от тях са били по-скоро потенциални жертви на насилие. Нали? Не казвам, че са били жертви, защото са много малки, не си спомня някакъв случай да има. Но са по-скоро, това са добрите деца, децата, които обикновено страдат в обществото. А начина, по който вече ги виждам как израстват, нали, като потренират, особено като мина една година, те стават едни съвсем други, стават едни малко като, изглеждат като едни хапнали хищници. Нали. Вижда се, че са деца, с които, нали, имат някакви умения, движат се така по-уверено, погледа им е вече съвсем различен, но не са такива, които, нали, да предизвикат конфликт. Нали. Това е основното. Ние искаме да не създаваме насилници. А на колко години могат да започнат? Ами, в нашата зала взимаме деца от всякакви годинки. Взимаме, имаме и 3 годишни. Едно от условията ни е да са без памперс. Да са без памперс. Да. Само да добавя нещо. Значи, джиу-джитсу се отразява много добре и на деца, които имат някакви проблеми с гнева и са тръгнали по пътеката да станат насилници един ден, да станат насилници, престъпници. Нали. Джиу-джитсу първо ги успокоява, второ им създава една приятелска среда, нали, тези неща, проблеми с гнева. Нали. Това са травми, които са насаждани от проблеми в семейството, проблеми в средата. И джиу-джитсу им помага на тези, първо се впишат някъде, да създадат приятелска среда, да видят хубавото от обществото, не само лошото, което ги е направило насилници. И другото нещо е да видят, че винаги има по-голяма риба от тях. Нали, те, когато са в залата... Да се смирят. Да, точно по този начин влияе. Нали, едното е да видят хубавото и да не искат да насилват другите. Второто да знае, че ако тръгнат да насилват, рано или късно ще намерят майстора един ред. Така че и за тях е много полезно да тренират. Добре, какво представляват тренировките? За деца са различни със сигурност от тези за възрастни. Може всеки един от вас да каже. Ами, аз ще започна с детската тренировка. Основното в детската тренировка е първо да е забавно. Следващото нещо, което е хубаво да се получи от една детска тренировка, е да се приучат децата на някакви навици, да има дисциплина, да се предизвика вниманието им, да се успее да се задържи вниманието и, разбира се, атлетизма. Значи, говоря за първичен атлетизъм. Аз ги уча да клякат, да се търкалят, да скачат правилно, уча ги да реагират бързо на команда. Нали, има си така специфични за възрастовите групи, неща, които са, така се казва, сензитивен период. Като съобразявам тренировката с това нещо, гледам да е интересна, но същото време полезна. Много от нещата, които ги застъпвам, са нещата, които се правят и в училище. Нали, защото тя програмата, учебната програма е много добре направена, стига да се спазва. Говоря за физическото възпитание. И просто искам да се, нали, не искам, а се стремя да се изгради някакъв първичен атлетизъм. Тия деца да са готови за всеки един спорт. Защото те дали ще останат да тренират джиу-джитсу в следващите 10 или 15 години, няма значение. Дали ще донесат някакви медали на клуба, също няма толкова значение, но повече значение има да не ги щупиме, а е да ги формираме по правилния, приятие за правилен начин. Тоест да имат добра двигателна култура, да се развият правилно физически и последното нещо, което много искаме да стане, е да се запават по жилжицо и да почне да им харесва да се борят. Момчета, всичко това, което правите, звучи безкрайно интересно. Имате ли послания към хората, които ни гледат? Може би към родителите или пък към възрастните или пък към децата? Аз имам към родителите. Първото нещо, което да им кажа е, не се притеснявайте, доведете децата, няма да ги счупиме, внимаваме много. Другото нещо е, времената са такива, че не може да пуснем децата да играят навънка спокойно сами. Много често, когато отидем на някаква площадка, седиме с тях, виждаме, че те се забъркват някакви ситуации, пък ние почваме да говорим с другите родители, пък други родители говорят с нас. Доведете ги тук и ще избегнем много от тия неща. Децата ще се научат да се разбират сами едно с друго. Няма да се налага да ги гледаме като писани яйца. И най-важното, ще играят. Защото тук
не само тук, ами спорта всъщност е в дълбоко в себе си една игра. Това е играещия човек. И мисля, че е дошъл момента, в който трябва да ги пуснем тия деца да играят някъде. А за да може да играят свободно после помежду си, като станат възрастни хора и да продължат да спортуват и да се уважават, трябва да играят сега като малки. Значи ние говорихме много за ползите на бразилското жито, как се оказва позитивно върху живота на децата. И нещо, което е направил шейха на Абу Даби, нали, той казва, аз записах моя син на джуджицу и видях как той се променя, как се променя в позитивна посока. Щом съм го направил за моя син, искам да го направя за цялата държава. И той това, което прави, нали, те имат голямо финансиране, разбира се, там. Той намира черни колани от Бразилия, води ги и в момента в Абу Даби, във всяко едно училище, вместо физическо, има бразилско джуджицу. Надявам се, нали, така с помощта и на другите клубове, малко ние да го разпространим бразилското джуджицу в България, да започнем да водим и по училища, което ние го правим вече в едно училище и тук, и да успеем да помогнем на все повече и повече, да стане така масово за цялата държава. Ние се борихме с дедото на Вали! И усмих!